Така, днеска, докато разглеждах така новините покрай смъртта на папа Францис, попаднах на една доста интересна конспирационна теория. Доста хора в Америка са убедени, че всъщност актьорът Джонатан Прайс, както знаете, той има филм, който се казва "Двете папи". Му е омръзнало да играе вече ролята на папата в Ватикана, естествено, и просто е казал, че вече не му се играе. И сега много странно ми стана, защото гледал съм доста конспирационни теории, как холивудски звезди играят две роли, както примерно Брад Пит. Имаше и още един актьор, който мяза на Брад Пит, обаче не е Брад Пит, той е с друго име. И естествено малко е объркващо, знам. И хората казват, ама той е всъщност Брад Пит и играе двама човека, нали, и в реалния живот, и в филмата "Площадка", но хората не го знаят, нали. И има някакви теории, знаете много добре за какво говоря, ни падате от Луната. Може и да сме били на Луната, нали, ама и после света е приключил там, метеорити падали ала-бала, но според вас какво мислите? Току-що, между другото, само да кажа, в моя YouTube канал God News качих цялото видео с реакции на българските политици след смъртта на папа Франциск, но е много странно, защото има черти и много си мяза, човек. Много си мяза. Да, папа Франциск малко е по-така едричък ли, гушичката, така му такова, но в Холивуд те така ги такъв макияж им правят, че направо не мога да ги таковаш, не мога да ги осъзнаеш какво става, човек. Очичките не знам дали са така. 100% малко му и побелява това и естествено косичката, като се постриже, точно става папа Франциско. Но какво мислите вие по случая? Току-що съм качил в YouTube Симпатияк, пак повтарям, реакциите на всички политици и дали ще видим първият чернокож президент, първият чернокож папа.